А сега е време за едно момиче, при което емоциите винаги са в повече. Дарина. Според мен на сърцето ми е нарисувано такова кръстченце и ще го раздам на всички хора около мен. Учиш фолклор, така ли? Ами да, от 10 години вече. Фолклорно пеене. Аз вече нямам търпение да те чуя. Даринче, Здрасти. изправи се малко. Грация, финес. Не мога. Коя песен си избра? Сега ще чуйте. Искаш да изненадам? Еми да. Ти си. If you want it, take it. I should have said before. Try to hide it, fake it. I can't pretend anymore. This is the part when I say I don't want you. I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free. 'Cause I can't resist it no more. Ти си една бомба, която експлодира всяка секунда и винаги намира нов заряд, за да експлодира наново. Момиче! Откъде дойде? Защо си в неговия отбор? Ти си страхотна. Как ще овладееш този хаос, който те мята от една страна на друга страна? Ти пя доста нестабилно днес. Овладей си хаос. Овладей емоцията. Защото една манджа, когато се пресоли, никой не я яде повече. Окей. Стой си пресолена. Момичетата те харесват така. Значи, Дарина, още ме интересува колко хаос имаш в главата, защото със сигурност има повече рап в главата, отколкото хаос. Трябваше да си донесеш един рибарски стол, защото като седеш на стола, да мога да ти е удобно е така да си стоиш. Сяй си на четвъртия стол и да ти е удобно. Малката, може ли да се сгромоля, защото може да не си разпредели енергията както Тя е трябва. много неконтролируема. Да. Тя не знае. Значи как ще я оправиш, не знам, трябва да й се помогне да не дразни публиката. Да, и тя е точно това, че тя може да издържа. На ръба. Да. Аз това се опитах да кажа. Дарина получи четвъртия стол.